Средното възнаграждение на персонала е 700 лева, което е крайно недостатъчно за високо квалифицирания труд, който полагат медицинските работници във Военно-медицинска академия. Пореден път казвам това, считам, че е справедливо. Вие чухте какви са заплатите във Военно-медицинска академия. Разбирам мъката и страданието на тези хора, давам си сметка за това. Тук са едни от най-добрите специалисти, безспорно. Това е една от най-добрите клиники. Тези хора заслужават повече, повярвайте. Тук говорим за средствата, които ние ще изкараме в повече, защото има дейности, които не се плащаха, вече ще се плащат. Спешност, психиатрична помощ, доболнична помощ, избор на екип. Всичко това ще бъдат приходи, които аз като направя разчетите и видя как тръгнат първия месец, ще докладвам на принципала и той ще даде разрешение да направим леко покачване на заплатите. Това е план, но той ще стане. Но нека да използвам случая. Да благодаря специално на господин професора. Нека да му благодаря за това, че в рамките на една година успя, без това да влияе под каквато и да е форма на качеството на медицинското обслужване, да спести повече от 20 милиона лева. И това е достатъчно красноречив и показателен факт, че реформа се извършва в Военно-медицинска академия и по така, негова информация, която сподели с мен от март месец, твърде вероятно болницата бе на печалба. Министър Ненчев отново потвърди намерението си да позволи на лекарите от Военно-медицинска академия да работят и в извънработно време. Струваме се твърде несправедливо, ако медицинските работници имат възможност, без това да пречи на тяхната работа, да практикуват извън работното си време, аз категорично ще подкрепя това. Повод за посещението на министър Николай Ненчев във Военно-медицинска академия беше празникът, който сънародниците ни от Босилеград подариха на болницата в знак на благодарност. Вече 7 години академията лекува безвъзмездно пациенти от западните покрайнини. И през тази година около 700 души от Босилеград са получили лекарска помощ. От тях хоспитализирани са малко под 100, а повече от 80 са преминали оперативно лечение. За пореден път те се отблагодариха, като дойдоха с танцови състави и почерпка.